И това, което ще играем в Roblox е Don't Sleep. И се абонирайте за канала и натиснете лайк. Между другото, ще ви покажа ще ви покажа новият ми аватар. Да знаете, че не го играя на телефона, а на лаптоп. Чакайте. Ето, между другото, може да видите новият ми аватар. Това е. И днес ще играме Don't Sleep. Ето, и започваме играта. Don't Sleep. На лаптоп, така че... Маля, между другото... Имам чувството. Абе, защо така се получва? Чакайте, ще умра, за да нарочно. Нарочно сега ще умра. Ла. Странно. Вече си ходи добре. Айде да, как се почва. Сега така ми е по-лесно, между другото. На лаптоп ми е по-лесно. Къде да отида? На тук. Не. Тука. Ла. Добре, започваме играта просто. Don't sleep. Добре. Да. Да. Това какво е? 12-14. Where you need to fix or well out. Не успях да прочита цялото. Знаете ли какво? Така е по-лесно. Не бе, човек. Чакай. Че леко ми е бъгнато и тара. Защо се получава така? Нещо. Защото как се избира? Как да взема? Не знам как да взема букалката на лаптоп. Да, ти си. Супер. Добре. И сега видим какво ще стане. И това ме е тук аватар. Добре, хайде. Чакаме. Where that... Само кошмарира, човек. Надявам се, че не съм умрял. 30 minutes later. Кажи ми, че не съм умрял, че спя. Защото тази игра се нарича Don't Sleep и ако... И аз тук ще си лежа просто. Като... Как между другото мога да се махна тук? Don't Sleep. Ще чакам. Нали, защо се... Без това трябва да спиме, така че... Защото един път, като съм играл, нещо стане. Don't Sleep. Ама хора, ако искате да играем още такива видеа, абонирайте за канала и натиснете лайк. Сега се лягах така, че съм в безопасност. Ако умрем един път видеото, но ако искате още такива игри, просто се абонирайте за канала, защото ще играем, защото ако с това видео събере там тебе с това
Някъде към един месец ми е канал, затова ще кажа хайде 10-20 лайк. Добре. И ако искате, пишете в коментарите какво друго искате да играя. Са тук... Жълто разбирам. Жълто зелено. Не знам какво става. Защото някой тук чупи. Аз пък говоря са. Чакай малко. Моля за спа просто. Ой! Само не ми казва, че съм умрял. Не ми казва, че съм умрял. Не ми казва, че съм... Ой са. На секундата, хора, го такова. На секундата, хора. Точно на секундата го такова. Лапелинг. Много. Чакай. Ето го чудовището. Между другото не знам какво трябва да се прави, ама... What the tick? Ето го виж колко е грозен просто. Надявам се, че ще се махне някой път. Run from base. Знаете ли какво ще го играя така, че ми повече? Бягам. Между другото, това не е целта. Хора, ако някой знае от вас каква не е целта. Просто да се обикалям така. Кажи, че по едно време ще се махне. Че няма да излезе. Най-накрая се махна този изрод. Да, it's какво дарис. Дай излеземе навън, хора. Най-силно. Не ми казва, че съм умрел. Бадър, да. What? Това се е щупило. Това се е щупило. Между другото, леко ме страх, защото трябва само максимум 30 минути можем да го правим. А сега не знам колко минути минаха. Защото аз дори не си виждам лицето. Вие можете да го виждате. Дори не знам какво трябва да натисна. Сигурен съм, че ще умра. Какво става? Какво става? Честно, нищо сега не разбирам какво става. Ужас!
Хора, видяхме току-що чудовището. Видяхме. О, просто го видяхме. Не знам как, ама хайде. Знам, че го видяхме. Просто мисля. There is a river. Не го успях. We need to find when we have no job. But не успях. Трябва да скачам на цеци. Това е ужасно човек. Не бе, човек, не бе! Не бе, човек. Добре, колко трябва да платим? Хора, само заради вас го правя. Само заради вас плащам Робъкс. Защото тук се спавахме. Пак ли да умреме искате? Искате да умреме. Какво става? Антър on disks. Хора, знаете, моля ви се, абонирайте, че дадох Robux заради вас дадох, да ви кажа. Просто ще си... Спрай. А не от целта. Че аз нищо не разбирам. По цяло. Значи искате. Чакай, че тук съм прекалено загубен в този лабиринт. Аз тук съм прекалено загубен в този лабиринт. Съм просто загубен. Не знам на къде отивам въобще. Не знам къде отивам просто. Кажете ми къде отивам, хора. Аз нищо не знам къде отивам. Добре, и сега какво става? Хайде още малко. Това какво значи? Какво се трябва да правим? Ми казва, че съм в опасност. Ми казва, че съм в опасност само. Само това ми казва. Къде пък отива? Ми казва, че съм в опасност. Че съм мъртъв. Че аз само се ревайвам. Само ми казва, че чудовището идва. Айде бе. The monster is so out. Fine. Чакай, че тук корзители. Чакай, че тук. Ано цвета. Там ли да има? Не бе, човек. Аз просто там. Добре, хайде. Пуста. О, не. Мина. Леко ме страх ме излиза. Искам да излеза от тук, гадничко ми. Well, I have to be click. Трампър. Май ще умра са. Да. Няма плащам повече Robux.
Еми, хайде, чао хора, абонирайте се за канала и натиснете лайк, за да има още такива видеа. И за това, защото какво очаквате, абонирайте се за HackerCon. Нали гледате тия видеа. И чао от мен.